Здравейте, приятели! Снимаме от едно прекрасно място тук в България на нашето Черно море и днес искам да си поговорим по една тема, която навлиза все повече в България, а именно за мрежовия бизнес. Тук до мен е един човек, който е професионалист в тази област и ще се радвам тя да сподели с вас своя опит, своите знания, своите умения, да даде своята ценност на вас, тъй като сигурен съм, че това ще бъде полезно за тези от вас, които решат да се занимават с тази индустрия. До мен е Таня Досева. Благодаря ти, Краси. Здравейте и от мене. Казвам се Таня Досева и вече доста време, може би повече от 20 години, развивам мрежов бизнес в България. И имам така опита на това какво човек иска за да постигне в живота си по принцип, за да може да го постигне чрез мрежовия маркетинг. Важно е така да споделя с вас, че в крайна сметка човек има различни цели в живота си и трябва винаги да си дава сметка защо аз искам да правя мрежов маркетинг. Трябва първо да си отговори на този въпрос, защото е много важно човек да знае за къде тръгва, на къде отива и да се целеустреми. Добре, един въпрос към да ти задам веднага в началото. Аз обичам да задавам този въпрос на хора, които са избрали професионално да се развиват с този вид бизнес. Първият въпрос, който искам да ти задам е: защо избра мрежов бизнес? Защо не избра друг вид бизнес, примерно? Много неща съм пробвала в живота си. Като начало, разбира се, както всички знаем, когато завърши човек някаква специалност, той отива да работи по специалността. Точно така. И аз 23 години работих по специалността си. Беше много хубаво, много забавно, обиколих цял свят. Но, за съжаление, има моменти в живота, дойде промяната и много неща се промениха, така че не успях да продължа по-нататък това, за което съм учила и това, което исках да правя тогава, защото моята професия ми беше хоби и аз само за нея мислех, само за нея говорех и за това може би бях и толкова успешна. Но, както казах, нещата се променят в живота и за жалост не винаги към по-добро. Така че минах през една мелницата на живота, както се казва, и пробвах много неща, с които да се занимавам, които да ми доставят удоволствие и които естествено да ми носят пари, защото имам семейство, деца и трябва да се гледат тези деца с какво, с пари, разбира се. Но, за мое щастие, попаднах на една възможност, да разбера какво значи мрежов маркетинг, като бизнес, като възможности. И след като разбрах какво предлага, аз реших, че трябва да почна да се занимавам, защото това е интелигентен бизнес и е само за мен. Супер! Да! Супер. Човек трябва да избира с какво иска да се занимава. Значи аз минах през това да имам магазини, да имаме театър, да имаме кафета. Толкова много неща за 4 години преминах, че просто ми е трудно да ви обясня през какви трудности съм минала в живота си, но живота си знае работата. Предлага ти нови възможности, за да можеш да избереш. И аз казах, да, това, което правих до тук, не ми харесва. Не е за мене. Търговията не е за мене. И реших да пробвам мрежовия бизнес. Толкова много ми хареса и наистина отново имах хоби, което харесвам, което обичам и с което мога да печеля пари, да имам свободно време и да живея живот такъв, какъвто аз искам. Така че това са възможностите, които не всеки, за съжаление, ги вижда. Но този, който ги вижда, той наистина живее един добър живот и качва своя статус, качва своя лайфстайл и се чувства прекрасно. Като цяло повишава си качеството на живота. Абсолютно. Добре, нека ти задам един такъв въпрос. Защо, тоест не, има ли значение човек в кой град в България живее, за да развива мрежов бизнес? Абсолютно никакво значение няма. Защо? Защото мрежовия бизнес а не е локално, както един магазин. Имаш един магазин и ти от него не можеш да мръднеш.
А мрежовия бизнес, особено сега в това време, с социалните мрежи, социалните контакти, които имаме, ние може да го развиваме дори от едно затънтено село. И е, това е доказателство, защото имаме такива успели партньори. Едно село, където нямат приятели, никой в селото не ползва нашите продукти, но това не значи, че той не може да развива бизнеса. Има интернет, има различни събития, има контакти с хора по други страни, в други градове. Тъй като има една много така много голяма особеност спрямо някои други мрежови компании. Това е тази способност компанията да направи един изключителен маркетинг, тя да дистрибутира, т.е. тя да донася нашите продукти, които са поръчали нашите клиенти, тя да ги обслужва на самото място. Да. Т.е. дали аз съм на село, човека, който е във Варна, в София, няма значение в кой град, той си получава своите продукти от самата компания, а не от и си ги плаща на място. Естествено, по този начин може да сме и в Гърция, и в Италия, и в Испания, и в Русия, и в Турция. Въобще необятен пазар имаме за работа, ако, разбира се, казвам, това го приемеме за свое хоби, за своя професия и да станем професионалисти. Развиваме сериозно. Да, когато човек е професионалист, тогава той абсолютно може да се справи с всички задачи. И как се става професионалист, може би ще ме попиташ. Точно така. Естествено с обучения, естествено с присъствие на събития, естествено с присъствие точно на такъв форум, на какъвто сме. Тук няколко дни в Влас, в този прекрасен хотел, който виждате, с много интелигентни, много хубави условия, както за спане, хубави апартаменти, хубава храна, ядеш на корем, пиеш на корем. Всичко ти е на готово и всичко е прекрасно. И най-вече общуваш с едни изключително интелигентни, прекрасни хора, които по същия начин, както нас, е възприел мрежовия маркетинг. По същия начин той иска да докаже себе си, да си смени лайфстайла, да има пари, да има свободно време, да има всички неща, за които ние говориме тук. И когато нашите партньори, когато хората около нас се обучат и правят нещата за себе си, и те самите са доволни от резултатите, от успеха си, това прави всички нас щастливи. А и нещо много хубаво, че тук колко човека сме, я кажи? Колко 70. 70 човека. Не 7, 70 човека. Защото днес си говорихме покрай басейна, че всеки може да дойде тук на море, но когато са 70 човека, да, е коренно различно. Просто... Просто е различно, да, не си сам. Не си сам. Това е да си сред единомишленици, наистина е много важно според мен. Да, абсолютно. Добре, ти каза, обучението е много важно. А защо според теб, примерно, има хора, които да речем стартират в мрежов бизнес някоя компания и след месец, два, три или година решават да се откажат, да прекратят? Кое ги кара да направят тази стъпка? Защо ги спира да продължат напред? Ами, според мен те не са приели това предизвикателство да станат професионалисти. Дали не са го приели, примерно, като нещо за бърз резултат, за бързо забогатяване? Да, има различни хора. Едни смятат, че като дойдат в мрежовия маркетинг и веднага ще станат богати. Просто е така, нищо да не правят. Може и да не се обучават даже, но те като кажат за компанията, за продуктите и всички ще се втурнат да купуват, да правят оборот. Значи няма нищо такова, защото всеки един бизнес, всяко едно наше действие иска да бъдем професионалисти, да бъдем постоянни, защото винаги постоянството води към успех, както предполагам всички знаят. Когато нямаш бърз и видим резултат веднага, много хора просто не издържат на това да правят, да идват на събития, пък това почва да им тежи. Това обучение, почва да им тежи това да правят нали, срещи с хора или там каквото се изисква, и се отказват.
просто не издържат, нямат нагласата за този постоянството да имаш собствен бизнес. Защото когато човек има собствен бизнес, независимо какъв е, той трябва да бъде постоянен. Но там е постоянен защо? Защото дава много пари, хиляди левове дава за инвестиция, за наемане на помещение, за заплати и няма къде. Просто трябва да го направи. Докато тук, купуваш си едни продукти, да, ще се къпе чудесно и толкова. Нямат тази вътрешната нагласа да се борят, за да победят. Не всички хора са борбени. Очакват лесно. Това е разликата с успелите и неуспелите. Хората очакват едни бързи резултати, сега изведнъж, както си лежим и ще почнат да падат пари от небето. Няма такова нещо, за всяко нещо си трябва. Действие, постоянство, упоритост и развитие на много качества, за да бъдеш предприемач. Защото самата дума предприемач, тя говори много. Ти трябва да предприемеш действия, да бъдеш ти инициатора, да правиш неща, на които се обучаваш. Пък даже когато вече се обучиш, да измисляш ти да инициираш някакви мероприятия, процеси, да, в този бизнес. Така че няма лесно и никой не казва, че мрежовия маркетинг е лесен. Напротив, работата с хора никак не е лесна, но когато човек иска и знае за какво го прави, знае, че може да бъде успешен, знае, че може да си направи един такъв добър доход, с който да живее цялото семейство и всичко това да остане и за децата му, което просто никъде го няма, мен това ме грабна. Значи аз работя сега, получавам пари, добри пари, хората около мен са доволни, семейството ми е доволно, но сега човек не знае доколко години ще бъде на този свят. Важното е, че тези пари, както пенсия, както нали, другите пари, които човек получава в живота си, те в момента на човек, като си отиде от този свят, те секват. Няма ги. А тук остават за наследниците, за децата, пък даже и за техните деца, което е уникално. Днеска прочетах нещо, което много ми хареса и го вързах веднага с мрежовия бизнес, че основите на добрата старост се градят на младини. Да. Съгласна ли си? Абсолютно. Абсолютно. Какво ще пожънеш след като си работил години наред, зависи от теб. Не когато хората стават на пенсия и да викат нямам пари и да разчитат на децата си, а да имат пари и да дават на децата си. Хубаво е да даваш, а не да търсиш кой да те гледа. Но това се гласи от по-млади години. Не когато вече се... Даже бих казала, че човек, когато се пенсионира на 63, там 4 години, колкото е възрастта сега, че не я знам в момента, yes. Със сигурност, разбира се, но е там някъде, човек дори и тогава може да почне да развива бизнеса. Да, това е абсолютен факт. Да. Аз самата съм започнала над 50, може би 53-4. Сега точно години добре, не мога да кажа. Добре, ти сподели за обучението. Искам да те попитам, понеже да не кажа, че само аз го казвам, тъй като аз много пъти съм говорил за екипната работа и за системата ни на работа, защо е важно човек да има система на работа? Какво помага тя, особено човек, който няма опит и стартира сега? С какво системата допринася за неговото по-добро развитие, по-добър резултат? Благодаря ти, Краси, това е един страхотен въпрос. Да, защото аз смятам, че ние наистина имаме една от най-модерните, иновативни въобще системи за бизнес развитие в България, а не само за като мрежов бизнес, а въобще като развитие личностно въобще. Да, съгласна съм. Аз съм се борила в началото, когато започнах този бизнес сама. Не знаех какво представлява, не знаех какво да правя, не знаех какви действия. Но се учех от тези, които бяха вече с някакъв опит. Доста неща понаучих и тогава, когато се доказах, забележете, моят съпруг се присъедини към мене. И ние заедно развихме такава система, толкова бяхме успешни, бяхме най-успешните в България на това време, говоря 96-та, 7-та, 8-та, там, доста 2000-та. И
ако нямаш система, просто ще се блъскаш сам. И ако си достатъчно упорит и целенасочен, можеш да спечелиш. Може да е по-бавно, но можеш. Докато тази система, която сме развили в момента в България, помага на новите хора да се ориентират по-правилно, да получат обученията на готово, да следват лидерите си и в крайна сметка, когато ти следваш, когато се учиш, когато посещаваш всички събития, ти вече знаеш какво да правиш. И пак казвам, ако ти нямаш желание, не си упорит и това не може да ти помогне. Но за тези, които искат, просто системата е уникална, защото всяко едно събитие се знае за какво се прави. Всяко нещо е разчетено така, че да помага особено на новите партньори да направят по-лесно бизнеса. Което за мен уникално. Системата дава нещо много важно и то е именно опита и знанията на лидерите ги дава на готово на новите партньори, защото да. Системата на практика точно. Е изградена на база опит, знания и на това какво работи и кое е правилно, за да не се лута новия партньор. Нали, те първа да открива топлата вода, тя е измислена, както се казва, въпросът е да я ползва. Нали? А добре, за финал, сподели нещо от сърцето си като послание на хората, които гледат това видео. Може би има хора, които примерно се питат мрежовия бизнес дали е за мене, дали мога аз да се справя, да пробвам ли. Сподели нещо на хора, които примерно се двоумят. Да. Бях работила доста години в другата компания, с която работех, с която започнах мрежов бизнес, но когато дойдох в тази компания, с която работя сега, просто видях нещо много интересно. А в смисъл такъв, аз докато започна бизнеса в тази компания, просто разкъсах на кръст човека, с който започнах да работя, т.е. с моя спонсор. И докато не разбрах всички условия, тъй като аз бях подготвена и знаех какви капани, къде, какво може да се случи, докато не разбрах абсолютно всичко, за да бъда сигурна, че тук наистина може да се успява, аз не почнах. Значи много е важно човек, когато иска нещо да направи, да е запознат или да се интересува, но да се интересува от хора, които знаят, хора, които го правят в момента, хора, които в момента са успешни, защото те най-правилно могат да му отговорят на въпросите. А не да седне във Facebook, в Google и да почне да търси какво е мрежов маркетинг, към кой да се обърне и какво да направи. Нищо няма да свършите, така, драги хора. Нищо няма да свършите, защото там се пишат глупости и неща, които са непроверени от непрофесионалисти, хора, които не знаят въобще за какво става въпрос. Те са чували нещо някъде и си коментират. Ама си коментират и просто мога само да се смея, когато влеза да чета такива форуми. Така че важното е човек, когато иска нещо да направи, да търси хората, които са успешни точно в това, което и той иска да направи. Това е изключително важно. И вече когато разберете за какво става въпрос, да се ориентирате с кого да работите, тогава вече може да си задавате въпросите и да стартирате. Но човек трябва да стартира с чувството, че трябва наистина сериозно да се заеме с нещата, а не само да пробва. Защото от проба нищо не излиза. Трябва просто да си дадеш шанс няколко месеца да го прави много сериозно и тогава да влезе в нещата и тогава да избере това за мене ли е или не е за мене. Но аз знам, че този бизнес е за всички, които искат, които имат мечти, които имат желание да живеят по-добре. Този бизнес може абсолютно всеки да го прави. Това съм убедена на 100%. Но... Добре, и тук за финал трябва да кажа наистина, че ако имате въпроси, може да ги зададете Таня Досева, да я намерите във Facebook, да я питате каквото искате за мрежов бизнес. Сигурен съм, че тя ще ви отговори по най-добрия начин за вас, за да ви даде в крайна сметка и най-добрата стойност, която вече е най-добрите отговори на въпросите, които имате, защото в днешно време за мен поне е важно човек да е информиран качествено.
Абсолютно, а какво е по-добро така. Качество да се информираш от човек, който е професионалист, както ти самата каза. Да. А, има една приказка, ако искаш да питаш летец, няма да питаш човек, където продава вестници. Как се лети? Така е. Нали? Да. А, така че има логика в това нещо. Сега искам да ви покажа тук къде се намираме в момента, да видите самия комплекс, какво представлява. И просто другия път направете и невъзможното да бъдете с нас, защото вижте къде се намираме в момента. Това е наистина един страхотен комплекс и както казах, по-важното е, че тук бяхме 4 дни 70 човека. Представям си какво ще бъде на другия лидерски форум. Може би ще трябва да запазим две крила от целия хотел. Така че просто бъдете наистина с нас. Благодаря ви и до скоро. Нещо благодаря. Да кажеш? Благодаря. Желая успех на всички, които искат да опитат и да не по-скоро да опитат, а да решат, че това е за тях. Да се стремят да го постигнат. А ние сме тук и винаги можем да дадем информация, защото информацията е най-важното нещо всъщност в света. Да имаш информация, това значи да знаеш точно какво и ти искаш да направиш. Така че, нека да кажа още нещо, че този форум беше изключителен, както между другото всички наши събития са изключителни. Освен, че бяхме 70 души, 70 души на плаж, 70 души на разходка, 70 души на купон, 70 души на дансинга. Въобще, преживяването е невероятно. Просто ви желая едни такива преживявания да се случат и на вас. Защото няма как, колкото и да се опитваме, няма как да ви го пресъздадеме и да го усетите и вие, ако не сте тук. Това е все едно да опишеш какъв е на вкус шоколада. Да. Еми, трябва да го опиташ, как да го обясниш иначе как е. Така че наистина направете и невъзможното просто другия път да бъдете с нас, за да усетите цялата тази емоция върху себе си. Да. Благодаря ви и до нови срещи. Чао, чао. Всичко хубаво. Чао, чао.